и като резултати, и като игра, и като цялостно състояние. Така, директно се насочваме към съставите. Петьо, първи въпрос е към теб. Трима централни защитници в формацията на Данило Дончич. Допълнителна сигурност. Това ли ще бъде така основният акцент в представянето на домакините днес? И търсене съответно на контратак. Това е основният акцент и досега в играта на Локомотив София. По-трудно им се получава вкъщи. Навънка като резултати постигнаха две победи, ако не се лъжа. Не знам дали бяха достатъчно заслужени или просто бяха плод на шанс, но очаквам отново да играят в не точно в тая формация, която виждаме в момента, защото виждам, че Франс е вътре, но той може да затвори единия фланг на 5-4-1. Вече го видим в течение на матча. Виждам две съществени липси. Селсо Рапосо и двамата основни вратари на Локомотив София, които отсъстват. Може би, така, надявам се това младо момче да направи добър матч за своето самочувствие и за развитие, но може би това ще е един от невралгичните постове в отбора на Локомотив. Иначе други проблеми по състава Локомотив няма в момента. Даже в един историката се завръщат хора като Краси Милошев, Ивайло Найденов, Симеон Мечев и Димитър Митков. Поглед, разбира се, и към избора на Нестор Ел Маестро. Владо, тук темата е твоя. Иван Торицов и Мартин Стойчев са контузини, което налага Емануел Шакич да влезе като десен крайен защитник. Освен това, Тобиас Хайнц липсва. Той също не се е възстановил от своята контузия. И нещо друго, което прави впечатление на резервната скамейка на ЦСКА. Има доста момчета, преминали през академията на тима. Момчета, които предимно играят за дублиращия тим. Визирам Георги Чурбаджийски, Илян Антонов, както Лъчезар Иванов и Наско Цеков. Давай сега с анализа на червените. Да, има проблеми с контузени играчи в състава на ЦСКА, но в крайна сметка тези, които са титуляри, до голяма степен играха в досегашните бой, така че не би трябвало това да е чак такъв проблем за Нестор Ел Маестро. Естествено, така, опциите на резервната скамейка не са чак толкова много, но пък затова са тези млади момчета. Аз съм работил с част от тях, имат качествата и за тях мисля, че е така доста позитивен момент да бъдат в групата за един толкова важен матч. Владо, виждаш ли го подобрението в ЦСКА след онази загуба във Варна и резултатите, които дойдоха? Окей, резултатите като резултати явно говорят сами за себе си, но чисто игрово виждаш ли подобрението? Аз смятам, че отбора се представя на едно ниво, от както Ел Маестро застава начело. Да, тук там има някои не толкова добри резултати, но като цяло играта в общи линия е една и съща. Не смятам, че днес ще видим нещо по-различно. Естествено, че ЦСКА ще бъде отбора, който ще атакува повече. Доколко вече ще успеят да напипат слабите страни на Локомотив, които виждаме, че имат доста проблеми до момента през сезона. Но не смятам, че с така амбициите, които има отбора, би трябвало да се притеснява от днешната среща.